Здравейте, хора! Днес ще ви разкажа какво се случи. Значи, днес с моите приятелки продавахме гривни на центъра и да, ето ги нещата, които се изкупиха. Да, така. И продавахме гривни на центъра. Първо, аз бях само с една моя приятелка и там продавахме гривни и първо ги получихме около 15 лева и после отидохме да си купим маниста. И после дойде една наша друга приятелка, с която сме приятелки, и тя каза, че преди с нейни приятелки са продавали гривни, после са да изхарчат парите за бездомни животни. И да, и ние решихме да направим абсолютно същото. И купихме ето такава торба пълна вътре с хранички, такива за животните, и после си ги разделихме. Купихме един голям пастет, толкова голям за кученца, който ще го оставихме на мама работата, като се видим да нахраним кученцата. И сега ще ви покажа аз, кои гранулки избрах, защото ние нареждаме трите гранулки, всеки казваше каква иска. И да, така. Избрах тези кучешки гранулки, тъй като много ме скефиха. Ето го. Да. Купихме котешки гранулки и избрахме, аз избрах ето този лилав плик. Така. Купихме ето 3 такива пастета. Купихме 3 такива. 3 пастета. Аз избрах ето този. И купихме много такива палчове. Много такива палчове, както и много такива палчове. Палчове са като ето такава храна за кучета и котки. Това е за кучета, това е за котки. Тук пише с какво е. Това е с агнешко и да. И ето, вижте, трубата е пълна с ето такива палчета и си ги разделихме поравно. И тъй като днес излязах зад блока и знам, че има котенца, и взех един кучешки и един котешки палч. И нахраних 2 котенца. Там имаше около 5-6 котенца и аз нахраних котенцата първо с котешки, и после, защото имах само кучешки, и дадох кучешки. И да, хора, моля, напишете в коментарите делото ни добро ли е. И да, също да ви кажа, че изхарчихме 64 лева, даже 54, защото тъй като ние смятахме, на нас не излезе 64 лева и затова да. И да, за кучета и котки. Моля, абонирайте за канала.